Ораторското майсторство е неизменна част от подготовката на бъдещите лидери, които ще поемат в свои ръце управлението на държавата и развитието на икономиката след години. А когато предизвикателството е свързано и с възпитанието, в дух на родолюбие можем да се доверим на младите. Какво е България за мен? Това беше темата на първия младежки ораторски форум в Ямбол, в който се включиха ученици от горния курс от учебните заведения в региона. За мен България не е просто шепа земя. Не е просто територия и не е просто политика. За мен България е кауза. За да бъдеш българин, не е достатъчно да си се родил такъв. Тази титла трябва да бъде заслужена. България е нашата майка и като нейни деца ние не винаги проявяваме нужното уважение и не винаги сме достатъчно благодарни. Тя обаче винаги остава все така щедра, винаги е нашият пристан и опора и винаги е там, когато имаме нужда от нея. България, родина, отечество. Всяка от тези думи създава у мен една и съща представа за земя, обсипана с много красота. Земя, събрала в себе си белите шапки на планините, сините езера, слънчевите долини и шумните потоци. Родната природа е едно от първите неща, с които се срещаме още в най-крехка възраст. Още тогава, макар и с по-ограниченото детско виждане, поглеждайки красивия снежец и нежното небе, ние усещаме силна любов. Неосъзната, но искрена към това, което радва детският ни поглед. С напредване на възрастта, ние започваме да се привързваме най-първо към родният град. Моето градче е мястото, откъдето започва моята България. От тук започва любовта, от тук започват и срещите с великата история и култура на България. Запознаваме се с делата на величествените ханове и царе. Запознаваме се с странливият хилядолетен път на нашия народ. С трудностите съпътстващи този път. Срещаме се с творчеството на Вазов, Ботев, Славейков, Яворов. И така с тези срещи се допълва обликът на нашата родина. За десетокласничката от природо-математическата гимназия в Ямбол, Йоана Кръстева, това не е първото подобно предизвикателство. Преди няколко месеца тя гостува в Европейския парламент, след като спечели награда за литература на Просветното министерство. Какво за мен е България? Моята казанлъжка роза под стъклен похлупак. За нея аз ще бъда единствена на света. За мен тя ще бъде единствена на света, защото е моята роза. Едва когато Рива заговори, че ще чуеш синьото лято, дунавското хоро, медения глас на българските девойки, глухият тътен на времето. Едва когато Рива закрещи, че ще чуеш и усетиш, че си българин. Трима бяха финалистите, сред десетокласниците, четирима при по-големите. Всеки от тях представи пред публиката своите размисли за героичното минало, настоящето и бъдещето на страната, предизвикателствата пред младите хора и техните мечти. Прекрасна инициатива е това. Аз много се радвам, че колегите на ученици от 10-ти, от 11-ти клас проявиха инициатива. Всичко, което знам от тях, всичко, което казаха децата, е тяхно творчество. Те са тези, които са си направили думичките и това са техни мисли, много искрени бяха, според мен всички, и учениците от математическа гимназия, и учениците от Стралжа показаха и така едни модели на поведение, за които човек може да им завиди. И на самочувствие, и на свобода на изразяване. Впечатлен съм. Първа награда сред десетокласниците спечели Йоана Кръстева. Тя заслужи и наградата на публиката. Първа сред 11-класниците е Калина Геврекова. Всеки от участниците в финалния кръг получи грамота и ваучери за книги. Наградите, осигурени от областната администрация, връчи заместник областният управител Христо Колев. Живеем във време, в което знаем, че сме българи, но сме забравили защо. И именно такива събития с теми като тази ми помогнаха да си припомня и да припомня какво за мен е България наистина. Смятам, че е изключително важно да оценяваме мястото, в което живеем
И България е наистина прекрасна и смятам, че точно ние младите трябва да го оценяваме, за да запалим пламъка от другите. Подобен конкурс, съвместна инициатива на областната администрация в града и Народно читалище Зора 1945, се организира за първи път сред учениците в региона. Целта на конкурса е възпитанието на младите хора на основни национални ценности в духа на родолюбие, достоинство, дълг, чест и отговорност към държавата и нацията. Няколко неща са съчетани в подобна идея. Благодаря на Народно читалище Зора, че подадоха ръка за да го направим. Едно от нещата е да се отбележи и да се постави акцент на предстоящото честване на Априлското въстание. Една дата, която, за съжаление, понякога се изпуска в делника. Друга цел, която отбелязвам и приветствам, че и смятам за успешно изпълнена, това е да открием такива естествени лидери сред младежите в училищата, които се изявяват чрез устното изразяване. Виждам, че доста убедително го правят. Увличат хората в мисълта си и особено по темата за какво е България за мен. Нотката на родолюбие ни липсва на всички. Смятам, че това като трета главна цел, която сме си поставили, също е постигната. Ще насърчаваме и занапред с подобни инициативи внасянето на родолюбие и сред младежите, в образователните институции и културните институции в областта. Надеждата на организаторите и на преподавателите по история и български език и литература в ямбурските училища е ораторският конкурс да стане традиционен.